Здравейте, аз съм Боби. Току-що завърших живот на върха. Чувствам се много освободена, много щастлива и очакваща нови приключения. За мен Нина е един истински ангел. Тя беше до нас през всичките дни. Помогна ни да минем през всички процеси, като ни подкрепеше непрекъснато. И много я обичам вече. Мисля, че този семинар би помогнал на всяка жена, за да открие себе си и да бъде след това по-успешна в живота. Във връзките си, в кариерата си и в отношението към себе си.